Seven Angels – новият луксозен апартаментен комплекс в Боровец. Природна локация сред вековни гори. Бърз достъп до центъра на курорта и ски пистите. Луксозни жилища с една, две или три спални, завършени до ключ и готови за обзавеждане. Висок клас строителство с безкомпромисно качество. Система Smart Home включена в цената. Ултрамодерен уелнес и спа център с вътрешни и външни сауни, малък басейн с дифузори, луксозен фитнес, парна баня и стаи за масаж. Ресторант от премиален бранд. Вижте повече на 7angels.bg.